след срещите с Горник Сапша, разговаряме с помощник треньора на Берое Александър Томаш. Как видя матча? Радвам се, че първо най-важното, че всички футболисти са зрели от матча. Отчита ми като една доста добра и полезна проверка. На този етап подготовката, мисля, че нали, естествено имало още какво да се желае, но мисля, че сме доволни. Най-важното, което изискваме футболистите, е концентрация, да се запази от първата до последната минута, независимо от кой футболист, колко време играе. Мисля, че на този етап може така да обобщим, че сме така доволни. Като слагаме на скоби, че все пак това е на контрола. Няма нищо общо с официалните матчи. Но мисля, че контролът е горем като задоволително. Опитахте се играчите да задържат повече топката. Изпълниха ли това указание днес? Доволни ли сте от това, което видяхте? Това казвам най-важното, което изискахме от тях, да запазят концентрация през всичките минути, които са на терена. Естествено, да изпитват и удоволствие и това, което имаме като замисъл, мисля, че се получи. Сега не искам да я знам точно какво искаме при тях, но доволни сме, да. Това, че Влади Зафиров, въпреки че защитник се ключи в атаката, доста добре успя да отбележи гол, е добре предполагам за... Но ми, както не само аз, и старши треньора и всички спортно-техническото ръководство, казваме, че не е важно кой ще вкара. Важно е накрая отбора да бъде на всичко. И мисля, че на всички, които сме тук, сме го разбрали. Верове е най-важният. Така че за нас няма значение кой е вкарал. За втори път си в Рогла, предишният път беше като футболист, сега като треньор, кое е по-трудно? Естествено, че като треньор. Но не се оплаквам. Напротив, уча се, работя. Имаме и собствени виждания, собствени идеи, които се опитам да ги вкараме. Надявам се да имаме нужното спокойствие, нужното време, защото знаете, че един отбор се гради с доста труд, трябва доста време. Надявам се да работим, да се трудим и нещата мисля, че ще се получават. Добре, благодаря. Добре.